Това, което предстои на 17 декември е коледния благотворителен бал. Тази година на ротационен принцип се пада в спа хотел Медите. Неделя. Разбира се, ще поканим доста хора от града. Каузата ни тази година е... Сега има едни иновативни терапевтично-интерактивни килими. Чувал ли си за това? Така. За детския център, който е в... Той всъщност е дневен център в парка за хора с специални потребности. Искаме да купим един такъв, едно такова оборудване. То е доста скъпо. Продава се освен самия хардуер и там софтуер с разни интерактивни игри, занимания. Това е както е интересно за деца, така и за възрастни. Това е едното нещо, което планираме да дарим от коледния бал. Другото е за спешната медицинска помощ. Искаме да направим малко ремонт и малко оборудване да купим, защото там нещата са наистина ужасяващи. А както знаем, спешната помощ, освен за всички живущи в региона, тя и за туристите. Всички отиват там по една или друга причина. То да не дава Господ, ама в крайна сметка налагало е така. Налагало се на всеки. Да, налагало се на всеки. Искаме да купим малко оборудване за там, малко ремонт ще да се направи, да видим докъде ще ни стигнат силите. Вярвам, че ще се справим. Ето миналата година купихме роял за читалището, тази година управителният съвет реши такива да бъдат каузите за коледния бал. И сега в момента работим по това, по организацията на бала.